Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към Колосяните, глава 2, от 14 стих до края. И като изличи противния нам в постановленията му закон, който беше враждебен нам, махна го отсред и го прикова на кръста. И като ограби начальство и властите, изведе ги на показ явно, възтържествувайки на тях чрез него. И тъй, никой да ви не осъжда за това, което едете или за което пиете, или за нещо относно някой празник или новомесечи, или събота, които са сянка на онова, което ще дойде. А същността е Христос. Никой да не ви отнема наградата с измама, чрез произволно смирение и поклонение на ангели, като лича в неща, които уж е видял във видение и се самохвалство се надува от плътския си ум, а не държи главата Христос, от когото цялото тяло снабдявано и сплотено чрез ставите и жилите си, расте с нарастване в дадено от Бога. Ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, то защо като че живеете в света се подчинявате на постановление като не похващай, не вкусвай, не пипай, които всички се развалят от употреба по човешки заповеди и учения. Ти неща наистина имат вид на мъдрост в произволно богослужение и смирение и в неща да е на тялото, но не струват нищо в борбата против угождаване на тялото. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. И ми ти благодарим, Отче благи, че можем да учетем на нашия матерен език. И ти се молим да ръководиш нашите размишления, да ни разкриваш Словото си със Святия Дух. А онова, което научим от Твоето Слово, да ни даваш силата и мъдростта на Духът си, да го изпълняваме в нашия живот. Но най-вече сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато изпрати да страда и умре за греховете и престъпените. Той умре за нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и за работа вечни векове. Благодарим ти за Святия Дух, който си изпратил да ни ръководи и наставлява, назидава и изобличава да растем благодат истина. И ти се моля, Отче благи, да изчистиш със силата Духът си всичко това в нас, което пречи за пълната изява на твоята благодат. Да ни ръководиш с Духът си нашия живот, да бъде едно свидетелство, че ти си ни извлекал от тинята на грехът, че си ни очистил чрез скъпоценната кръв, пролетал твой възлюбен син на Голгофския кръст и че си ни въвел в твоето царство на светлина, на радост, на мир. И ти се моля, Боже благи, да ни изпълваш с твоята благодат, защото само онзи човек е успешен, когато ти благославиш и ръководиш Духът си. И затова не ти се молим сега, Отче благи, да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Ти познаваш сърцата ни, знаеш стремежите на душите ни, ни купнем за твоето царство. Ни желаем да дойде Господ Исус Христос, колкото може по-бързо, защото това е обещанието му. Ето идвам скоро. И ни се молим, Господи Исусе,
да отстраниш всички пречки, онова, което противостои за възтържествуването на твоето страст в тази, на тази земя, защото ти си дошел да изкупиш людите си и да установиш царството си. И не ти се молим да действаш и ускоряваш нещата, за да се прославиш в този свят, като велик Бог, спасител на човешката душа, изцелител на човешкото тяло и този, който ръководи и наставлява всичко в този свят, за да се изяви твоята правда, твоята благодат и твоята истина с всичко, което вършиш чрез сърцето си. За това ни ти се молим. Изпълвани с духът си, ръководени, наставлявани, откривани словото си, за да растем благодат истина и нашия живот да бъде запрославан на твоето. Благодарим ти за всичко. Слава ни за ти. Амин. Апостол Павел дава обяснение и разкрива всички тези неща, които се стремят да въведат тези лъжи учители. И той им казва, това, което Христос е извършил на Голготския кръст, като изличи противния нам закон. Всички тези постановления за празници, за чистота, за общуване с другите, за отделение от тези, които не са изразени и се смятат за нечистиви. Всичко това, казва апостолът, Бог го изличи, Христос го изличи на Голготския кръст. Тук в оригинала апостол Павел използва една дума, която се употребява в търговията и това е обявяване за несъстоятелност. В наше време това е известно сега. Несъстоятелност. Фирма, която фалира, не може да се издължи за всичко това, което има и е в постоянен пасив. И тя се заличава в регистър на търговския закон. И апостол Павел каза, е това законът, който не можеш да напостигне нищо относно нашето спасение, Господ го заличи, премахна го. Всички тези пасиви от закона, те са заличени, защото онова, което изискваше закона, изискваше смъртта на грешникът. Но законът не може да направи нищо. И Христос направи всичко, а онова изискване от закона е заличено. Изличи, казва, този закон прикова го на кръста. Какво прикова Христос на кръста? Защото някои наши съвременици ги занимат. Ние не сме по закона. Христос го закова на кръста. Какво закова на кръста? Душа, която се грешни, ще умре. Това е закона. Това е пасивът, който в законът не може да ни помогне да не умрем. И когато закупува някой фалирала фирма, какво правим? Взима всичките пасиви, той може да вземе за 0 лева, но всичките пасиви той ги покрива. И Христос направи точно това. Ние сме в пасив, ние сме ликвидирани, ние сме заличени от регистъра на живите, защото сме мъртви. И Христос пое всичко това, което ние не можем да го правим. И какво направи? Умря на Голготския кръст. Законът бе удовлетворен. И се заличи за нас. Ние няма да умрем. Защо? Христос умря. Той плати пасивите ни. Плати всичко това, което ни трябваше да носим. Затова апостол Павел казва, изличи всичко това, което ни дължим. Защото заплатата на греха е смърт. Христос умря заради нас. Той понесе всичко, което ни трябваше да носим. В Евангелието от Йоан, глава 19, 30 стих, четем нещо, което Христос изговаря, когато е на кръста. Искам да го запомните. Йоанна, 19 глава, 30 стих. Там Христос казва, че е всичко платил. И което
понася тези страдания, изговаря много слова на кръста, те ги сметат, някои изчисляват 7 слова на кръста, и тук Христос казва 19 глава, 30 стих. Иисус, като прие отцета, рече: свърши се. И наведе глава и предаде дух. Какво се свърши? И тук Христос пак използва нещо, което се използва в юрисдикцията на Римската империя. Когато някой длъжник дължи известна сума на някого или извърша някакво престъпление, трябва да понесе наказанието. Когато възстанови сумата или понесе наказанието, директорът на затвора го освобождава. И там първата страна се описва престъпленията, задълженията, всичко какво е обвинението към този човек. И след това обръща другата страна и се казва: издължено е всичко. Тетелестай. Свърши се. Всичко е свършено. Това казва Христос. Всичко е свършено. Платено е. Очистено е всичко. Това направи Христос. И апостолът ни припомни. Е сега, когато Христос направи всичко това и ни освободи от всичко, защото се обръщате сега назад. Що слушате тези учители, които казват, че трябва да правите това, трябва да правите онова? Всичко е определено. Христос го извърши. Той понеже всичко онова, което ни трябваше да носим. И апостол казва: не се връщате назад. Тези са учители, които ви проповядат неща, които Христос е извършил, и вие нищо не можете да направите, защото сте в тази свобода на Божията благодат. И затова тогава казва: защо се връщате назад? Той плати всичко, но не само плати, но и какво става? Завладя тези, които имаха претенцията, казва. И като отграби на части власти, изведе ги всички на показ явно, възтържествувайки над тях. Кои са тези на части власти? Това са нечистите сили, които действат да покоряват човека. Христос казва: ги ограби. Той възтържествува над тях и ги изведе на показ. И тук апостол използва именно тази практика, когато някой военачалник, изпратен от цената, победи тези, които са се разбунтували, завладява техните водачи, и те, този триумф, който влиза, те вървят заедно с него, те са покорени. И точно това казвах апостол. Христос ограби всички тези, които бяха против вас, и ги изведе, показа ги на показ, че са победени. И вие сега какво търсите? Защо се връщате всичко назад, за да изпълнявате тези нареждания от тези лъжи учители? Защото това, което беше направено, беше сянката. И вас иска да ни върнат да изпълнявате сянката, а същността е Христос. И затова не трябва да се поддавате на такива учения и на тези лъжи учители. И тук апостолът иска да ни каже: всичко това, което учат учителите, или учение, което иска да измести спасителното дело на Господ Исус Христос и да ни въведе в други служения, това е, казва, лъжеучение и е измама, на която не трябва да се поддавате. Защото същността е Христос. Всичко това, което е писано в Стария Завет, да се храниш с чиста храна, да се обрязваш, да пазиш съботата, да пазиш новолуние, показва, че човекът е грешник и той трябва да изпълнява това, което Бог му нарежда, за да не умре. Докато имаме грешна представа. Всички тези нареждания са
градския процесуален закон, градския процесуален закон. Нарушаването е смърт. Ако не пази събота, ще те убият. Ако не участваш в Пасхата, смъртно наказание. Това е същността. И затова човекът трябваше да принесе жертва, да замести неговият живот, та животното да умре за него. И затова те спазваха тези нареждания, защото отговорността е голяма. Не спазваш събота, убивате с камъни. Това положението. И затова апостол отказва, това показваше на човека, че той е грешник и трябва да се пролее кръв за неговия живот. И кръвта на животното заместваше неговата кръв и той продължаваше да живее. Но кръвта на животното трябваше да се пролее. И сега ние живеем. Освободени сме от тези постановления, защото Христос понесе нашето наказание на Голготския кръст. Неговата кръв замести моята кръв и твоята кръв. И ние живеем сега. Благодарение жертвата на Господ Исус Христос. И апостолът каза, и сега вие за какво се връщате назад? За какво да пазиш събота? За какво да не се докосваш това? Защо да не пипаш там? Това няма стойност. Това беше до идването на Христос. А сега няма нищо общо с благовестието и спасителното дело на Господ Исус Христос. Христос извърши всичко. И затова тези учители искат да ви отклонят от истината и ще се измама да изгубите онова, което го имате в Христос Исус. Какво има на Христос Исус? Вечен живот. Ама дали ще пазим съботата или няма да пазим? Дали ще едем това или няма да го едем? Това не може да не даде вечен живот. Но ако се отклоним и пренебрегнем жертвата на Христос, ние ще си изгубим вечния живот. И това е именно същността на това поучение, което апостол дава в тази глава. И за това, каква е същността на това лъжеучение, което се иска да се вмъкне в църквата в Колос, за да може да придобива за себе си нещо, но да ни отклонява от Христос. Някои богословие наричат ереста в Колоса. Ние виждаме това се изявяване на човечешките нареждания, което се облича в философско-религиозна мантия, за да стане привлекателна. И тя създава това лъжливо усещане от тези лъжеучители, че те имат придобито знание, което е известно само на тях и така превъзхождат себе си над другите. Лъжеучителите обаче се изявяват със своето плътско естество, чрез смирение и извършване на суров аскетизъм като брутално грубо отнася телото. И затова това не трябва да пипаш, това не трябва да си, трябва, телото е нещо нечисто, това е основната тенденция и затова то трябва да се тормози. Някой от вас, ако се запознате с Богомилството в България, то е именно на такава, на тази база. Телото, там отиват малко по-нататък, че телото е създадено от дявола, а духът е от Бога. И телото е нещо нечисто, но те взаимно не могат да се влияят. Затова телото трябва да го тормозим по всякакъв начин, а от друга страна се излиза, че може да съгрешаваме слото колкото си щем. То е от дявола, то е нечисто, но ние сме чисти. До кое? Именно това всичко се вмъква още в началото на християнството. Сатана иска по всеки начин да изобличава, да измамва човека, за да го отстрани от Господ Исус Христос и Неговата благодат.
И като имаме тези неща дадени в Словото, защо трябва да отиваме там или там? Това нови учители, сега има нови учители, и то много, с разни учения, с разни наставления и с това, което ние трябва да правим. И знаете ли, модерното най-последно, това е медитация, как подмамва интелектуалците, че те със собствени сили, със своите умения се може да надделеят над всички тези отрицателни неща в своят дух и в своето тяло. Апостол казва, има вид на благочестие. Вид на благочестие. Но нищо не може да направи при угаждаване на тялото. Защото е фалшиво. А фалшивите неща не струват за нищо. И точно това казва апостол. Не се обичайте, не се поддавайте на тези лъжи учения. Защото всичко това, което те ви представят, е външна форма, има вид на благочестие, казва апостолът. Вид на благочестие има. Но в борбата с греха нищо не може да направи. И затова всички съвременни учители не се занимават с греха. И знаете ли, че само християнството говори за греха? И никаква друга религия, каквато и да е тя. Защо? Защото те не могат да се справят с греха. Те не знаят какво е неговата същност, са вътре в него. И той не знае какво е да си освободен от греха, да можеш да разбереш какво е да не те владее грехът и какво е да те владее греха, защото той постоянно ще владее на грехът. Той е седна да казваш на едната свиня, да кажеш, ама ти се валяш в тилите ми. Те това знае. Това е животът, казва. Това е животът. Така си го чували ли се? Ама това е живота, е. Животът в греха, това е живота, не. И затова той не може да разбере каква е тази разлика, какво е да се освободим силата на греха. А християнството казва какво е да се освободим. Всички изминали векове вярвали да се устоявали и са побеждавали греха чрез Господ Исус Христос и Неговата благодат. И затова не се връщате назад, не служите лъжи учения. Подбамват вярващите, за да придобият нещо ново знание. Няма никакво ново знание вътре в греха. Знанието в греха е известно по одежда духовната същност на човекът. Грехът разяжда духът на човекът. А когато е разен духът, тогава е покварено и тялото, защото ти си взаимно влияят. Именно Господ Исус Христос ни освобождава от всичко това. Но трябва да отидем при Него. Но признаем грехът. Божията благодат действа само там, където има признаване на грехът. Щом не признаваш грехът, Бог не действа. Защото ти не го искаш. И не се признава, че си грешник. Не си грешник, значи теб не ти не нужна благодата. Благодата е нужна за този, който се признава, че е грешник. И Господ му дава тази благодат, за да го освободи. Бог да ни благослови, да пазим себе си от лъжеучени и лъжеучители. Господ Исус Христос е вседостатъчен за всичките нужди на човешката душа. Защото Той знае от какво се нуждае. Защото той не е създал по своя образ и подобие, знае какво е извършил грехът в нашето духовно състояние, какви са повредите, които той е нанесъл, и знае как да го възстанови всичко. И затова казва, елате при мене. Защото той знае нашата същност, знае повредата, нанесена от грехът, но знае как се възстановява всичко чрез неговата благодат. Бог да ни благослови. Амин. Има няколко бележки, така ще ги прочета, да знаем какви са нуждите на светите, да се застъпваме за тях. Господи Боже, в името на Твоя Син Исус Христос, те моля, привлечи към себе си моите Кристина и Васил. Да подкрепим в молитва нашата сестра Росица, Бог да й дари здраве и сили, да даде благословена работа на сина й, ангел,
да оздрави Йонка и я привлече към себе си. Амин. Брати и сестри, да се помолим за здравето и освобождението на сестра Антоанета, за пълното изцеление, да подкрепим и нашата сестра Анка за съвършено изцеление от Бога. Амин. Моля да помогнем с молитва, с молитвите си на сестра Лиляна и брат Николай за тяхното развързване, за здраве и пълно и спасително покаяние. Амин. Брати и сестри, моля, помолете се за сина ми Петър и съпругата ми Станислав. Господ да ги помилва. Благодаря, сестра Мария. Слава на Бога, молихме се за дъщеря ми и тя е по-добре. Благодаря на Бога, но нека да продължим да се молим до пълно обеден, за пълно изцеление и привеждане на нея и нейното дете в Божията кошера. Амин. Алилуя, ваша сестра. Семейство, не нам, Господи, не нам, но на Твоето име дай слава. Псалом 115. Заради милостта си и заради верността си да се помолим за пълно покаяние на цялото ми семейство и на целият ни род. Амин. Ваша сестра, Господа. Та в понебесе, моля те да докосни сърцето на син ми Лазар, отврати го от цигарите, кафето и лошата телевизия. Води го към покаяние, слава на Твоето име. Амин. Брати и сестри, да се помолим на Господа за благословение тези, които имат рожден ден днес и за тук при нас. Амин. Как да ги благословим сега. Апостол Яков писа, това е слово Господне, казва: болен ли е някой от вас? Това не е за болни от светите, това не е за болни на неверващи. Това са болни от вас, от църквата. Така че всички, които са от църквата и тези, които изявяват, споведват вяра в Господ Исус Христос, ние сме задължени да се молим за тях. Казва словото, молете се един за друг. Други от тези, които не вярват, не можем да им предложим. Ще можем да се молим за тях, ако изявят вяра. Ако не изявяват вяра, само ще си губим времето да се молим за тях. Така че имайте преди това нещо. Молитва за изцеление само тези, които вярват. Той като не вярва, кой ще го изцели? Бог пише, той трябва да вярва, че има Бог, така казва Словото. Трябва да вярва, че има Бог, че той благославя тези, които идват при Него. А той не вярва и не иска да отиде при Него, а не иска да Господ да го издрави, няма да стане. Именно това е да се молим по Неговата воля, така казва Словото. Посланието на апостол Йоан, първото послание, 5 глава. Ако се моли по неговата воля, то ни слуша. И не само ни слуша, а и получаваме това, което искаме. Значи, когато искаме нещо, първо трябва да се убедим по Божията воля ли го искаме. Защото тук Божието Слово, в притчи, знаете ли какво има? Молитвата на нечистиния мерзост Господа. Разбирате ли какво е?
молитвата на непокаян човек е мрежа с Господа. Непокаяният трябва да повярва в Бога и да се покая, а след това да иска. Не можеш да искаш без да, си, без да вярваш и без да се покаяш. Словото казва, това е мрежа с Господа. Искам да помним, когато се застъпваме за някой човек, ние трябва да сме убедени, че той вярва. Ако не вярваш, е опасно за него, не за нас. Събирахме се преди тук в Емил Марков, там в един клуб на БЗНС. Дойде една милосердна сестра от онкологията. Тя идваше често, но донесе една дреха в потник на един болен в онкологията Воденичаров. Може някой от вас повод за те помня, той, неговият брат, беше кандидат президент по времето, когато се избираше първият президент в България. И аз се попитах, вярва ли? Ще знаете нещо, което е характерно. Тези, които са болни, и да вярват, и да не вярват, искат да се молят да оздравеят. И те малко, ама той искат, желая да се помолим, уж вярва, не знам какво. И сега ние се помолихме. Аз помазах дрехата. Та стана в събота. Другата събота беше погребан вече. Какво става? Святия Дух придружава дрехите, защото ние ги помазваме в името на Отца, Сина и Святия Дух и това помазание върви с тях. И когато аз взема дрехата, ама съм грешник, какво става? Ами увреждаме, телото фалира. Следващата събота беше погребан вече. Така че внимавайте какво вършим, защото Словото казва, че Бог е огън пояждащ. Ние малко можем трудно да разберем тези истини, като нас постоянно се втълтава и от проповеди, от свидетелства на Бог. Бог е любов, Бог е много милостив. Това е вярно, истина е. Но това е едната страна на монетата. От другата страна, Бог е свят. Грехът гори в Божията святост. Та истина искам да разберете. Грехът гори в Божията святост. И това е именно наказанието на загрешника. Това е наказанието през цялата вечност. Грехът ще си бъде цяла вечност свързан с мен. Защото аз съм извършил грехът. Но той грех, ако не е изповядан и простен от Господ Исус Христос, аз съм вечно грешникът. И той вечно грешник ще бъде вечно добър с Божията святост. Защо? Псалом 139 каза, че Бог е в ада. Защо? Ама изпълва цялата вселена. Той е навсякъде. Няма някакъв кът от вселената, Бог да не е там. И Словото казва, че Бог е и там. Но там е вече огън, който погажда грехът. И Христос така, огънът не умира. Не изчезва. Защо? Постоянно, грешникът, вечният грешник, постоянно е в добър с Божията святост. Това е наказанието. Затова не се поддавайте, ама там, казан, бри, нещо, няма такова нещо. Това са човешки измисли си. Божията святост се изпълва цялата стая. Защото той изпълва цялата стая. Основното в бидето на Бога е неговата святост. И всички тези атрибути, които ни казват, Бог е любов, Бог е справедлив, Бог е милосив, Бог е праведен, това са негови изяви, това са негови качества, но характерът, всичко това, което е, неговата любов е свята, неговата правда е свята, неговата съдба е свята, защото той е свят. Друго не може да има освен святост.
И този свят Бог изпълва цялата среда и през цялата вечност ще изпълва цялата среда, защото не може да не изпълва. И ти като грешник ще си бъдеш вечно грешник до през Божията святост. Това е същността на грехът. И тук е именно изявата на Божията любов. Бог е любов. Защо? Ма той ме обича. Грешникът, който постоянно съгрешава, Бог го обича. И не иска да бъда грешник. И иска да бъда свят като него. И иска да бъде с мене през цялата вечност. Ма как ще стане святият Бог с грешника? И Бог казва, Христос поема моето наказание, поема моята вина, жертва себе си заради мен, за да ме очисти от грехът. И грехът се чисти тук. Никъде другаде. Никъде другаде. И сега Бог Отец вижда своя син да виси на Голгофския кръст, да пролива кръвта си за мен и за теб. Така казва Словото. В Откровение апостола казва, видях Авраама като заклан пред Божият престол. Видях. И сега го вижда Бог. И това изявление на Христовата любов към мен и към теб възпламенява от сърцето на Бога Отца. И това казва, заличавам греховете. Синът не умря за този човек, а той вярва, че умря за него. Това е същността на благовестието. И затова искаме да се молим за този човек. Трябва да повярва, да приеме тази жертва на Господ Исус Христос. А неговото желание да се молим дава възможност на нас да му поднесем благовестието, за да му говорим за Божията любов, а не само да се гласяме Господ и милостив, Господ и любов, и замазваме нещата. И това показва, че ние не го обичаме. Ако го обичаме, ще си станим по всякак начин този човек да дойде до познанието на Исус Христос, за да се освободи от грехът. А като не се стремим да дойде до това познание, узалъгваме само, че Бог е любов, той е милостив, ще се смири за него, той ще се остане, че Бог каквото ще да прави, той ще се смири за него и ще се отиде по вечното наказание. Значи не го обичи. Обичиш човека, казваш му точно какво е състоянието му и какви са следствията от това, което той върши. Затова можем да се молим за всеки човек да се покая. За всеки човек. И това е работата на църквата. Да се моли за невярващите. Това е работа на всеки един вярващ. Да се моли за невярващите. Но за изцеление само за вярващите. Така казва Словото. Иначе е губене на време. Няма смисъл. Ако не вярва, за какво ще се моли? Да го изцели Господ, да продължава да се грешава. Няма. Бог не прави такива неща. И затова, ако се молим по Неговата воля, Той ни слуша. Волята на Бога да дойде всеки човек към покаяние. Значи за всеки човек трябва да се моли. Но волята на Бога, светите му, да не съгрешават. И ние ще се молим, ако видим, че някой брат нещо върши неща, които по преценка водени от Словото, виждаме, че не са, ще се молим за него. Бог ще го върне. Можем да се молим за светлина нас. Можем да искаме Божието благословение. Можем да искаме да ни отвори умът да разбираме Писанията, защото така казва Словото. 24 глава Евангелието от Лука, там казва, отвори умът да разбират Писанията. Не разбираш нещо от Словото, моли се на Бога. И Бог ще го открие. И така, портретът на някои нужди, но трябваше да ги даде тези обяснение. Сега, има ли някои нужди, които можем да представим пред Бога? Ако, да. Кая ли на български народ заедно с управниците? Добре. Господи, да ни прости греховете, да ни освободи от насилието на грабители, всеки вид и род.
окаже милост и да защити природата на България, защото се говори за радиоактивно, химическо, биологическо замърсяване на земя, под земя, въздух, така нареченото околна среда. И пак да покаже милост, да изтакараме по-мека зима, с по-малко, и ако може, въобще без грипове, пневмонии и болести. Така да бъде. Имам да продължа нужда на една врата по сията. Аз се казва, да ще се да се поддържа кръвна, не може да успе с медикаменти, с грипи, с нищо. Проблемът за децата е голям. Така е. Но сега... Света е много трудно. И от една ден става все по-тежко. И искам да... Сега... Децата трябва да видят пример в нас. Ако сме повярвали след като си мили децата, те трябва да видят, че ние сме се променили. Не сме такива, каквито сме били по-рано. Има една лекарка, имаше София, тя сега Пловдив работи, Котева. Тя разправяше за нейна приятелка. Като повярвала, мъжът е веднага разбрал. Казва какво стана с тебе. Защо? Ами не си като преди. Тя обичва да командва. Къщата командва жената. И сега няма кой да командва в къщата. Тя се отказала от това нещо. Значи мъжът разбрал, че станала промяната. Децата трябва да разберат, че станала промяната в мен. Лошото е, че те... Трябва да... Сега... Проблемът на много вярващи семейства е така, че искаме между другото да си вършим малко грях. Не сме както трябва християни. Обикновено не обичаме да ни се мерим. Съседката идва и звъни по телефона или на вратата. Ние сме малко взрети вътре, като виждаме кое е и къде от се намери пътая сега. Подържи и казвам някакъв епитет и прикачим, а децата слушат, те са около нас. Но като отворим врата да я срещнем, даже я разцелуваме. Много се радвам, че си дошла и си разцелуваме. И какво виждат децата? Но проблемът е там, че като съм малък, аз си го водя за ръката, ще отива на църква, защото не може да се отърве от мене, то не може. Но като стане по-голям, той почва да разсъждава. И сега за какво да отивам аз на църква? Баща ми, майка ми, вътре довек, с другите, съвсем различно, значи няма смисъл. Това е тегуба, няма мисъл да бъда и аз като тях. Като същото нещо, което се върши от тях, се върши от другите, които не вярват. Значи проблемът е в родителите. Това е проблемът. Затова не дейте обвинява децата си. Ние сме виновните. Щом нещо има нередно, ние сме. Защото когато семейството е здраво въз основа на Божието Слово, то се пази от грехът. И децата именно това забелязват. Аз седох за едно момче, което свидетелствува в уж вярваш в дом, а от другия, като отива в друг негов приятел, там вярваш дом, пак общуват. И той се връща и казва, защо дома не е така, като там? Защо не е така? И защо не е така? Защото родите може да, между другото, да сме християни. И като искаме, между другото, да сме християни, резултатът е на лице, не го виждаме. Това е същността, което изпусвате в много семейства в нашата страна. На друга ден не знам как е, но в нашата страна е това проблемът. Ние искаме, между другото, да сме християни. Знаете ли, това е като че ли една национална черта. И това е доловил Алеко Константинов, писателят, с тези негови разкази за Байдан.
Я ще ви припомня един разказ само. Байганю на гости у Юричек. И когато седат на трапезата да вярват, той, понеже християнин, прекръсва се веднага и другите го гледат какво правим. И той, знаете ли, какво отговаря? Абе, ние с дявола сме добре, ма и на Бога малко тъмене за да покъдим. Това е национална черта. Затова трябва да се пазим от лицемерието. Да превържим сърцата си към Божието Слово и Неговите нареждания. Да ги пазим. Господ да ни благослови. Така, ще се молим за домовете обаче. Да. Ами, това е съм Светозар, се казва. Ами, може да говори адекватно за възрастта си и да разбира речта. Добре. Да. За мир, любов и тишина в нашия дом. Да се помолим за това, където и да се намира сега, Бог да го употреби на Негова слава. Това е знамение да става там. Точно къде се помолим да се събират. Да го пазим. Друг някой? Или някой да прослави Бога? Да? Аз миналата седмица имах проблем с тясното околно, толкова да се обиди от Бога, защото не бъде на Бога. Амин. Слава Бога. Друг? Да? Аз също имах проблеми как тази седмица. Битови неприятности, които слава на Бога, не успяха да се осъществят. Амин. Благодаря на Бога. Нека да сте Бога. Отче свят и праведен, застанали сме пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. И Ти благодарим, Отче Благи, че имаме достъп пред Твоя благодатен престол чрез Твоят възлюбен Син и можем винаги по всяко време да представим нашите нужди, нашите проблеми с вярата, че Ти си любовен баща, грижи си за своите чеда и задоволяваш всичко това, в което ни се нуждаем. И сега Ти се молим, Отче Благи, да благослужи всеки един от нас по-отделно. Ти знаеш нашето състояние, пред Тебе е открито всичко. Но Ти се молим най-напред за нашите домове, Отче Благи. Съжалявам, че сме били непостоянни, вярващи ли, че често пъти сме огорчавали Твоето сърце, не сме изпълнявали Твоите нареждания, когато е трябвало да устояваме Твоето истина, ние сме се засърнявали, ние сме се страхували, а с това сме огорчавали Твоето сърце. А Ти си очаквал от нас да стоим твърдо и напълно в Твоята правда и в Твоята. И с това сме давали Ваш пример в нашите домове. И с това Ти се молим, Отче Благи, да ни простиш всичко това, да ни спомниш докато си, да ни даваш мъдрост, то всичко това, което ни върши в нашите домове, да бъде за прослава на Твоето име. Но не Ти се молим, Отче Благи, Ти да благословиш децата ни, внуците ни, всичко, което е в нашите домове, да бъде по Твоята благодат. Моля се да им откриеш истината, да им говориш на сърцата, да им откриеш, че Исус Христос е Спасителят на душите и че никой друг в този свят не се крие за техния живот, за техната вечност, за техното вечно пребиваване, за техните души, които трябва да бъдат спасени и изтръгнати от грехът. Това си само Ти, Господи Исусе. И ни поверяваме домовете си, децата си, внуците си в Твоята мощна десница и Ти се молим, Отче Благи, действай с Твоята благодат във всеки един дом, във всяко дете, във всяка една душа и прилечи при себе си. Защото и затова дойде, Господи Исусе, проля кръвта си, за да извлечеш всяка една човешка душа от тинята на грехът. Да изчистиш чрез кръвта си
и да ведеш в твоето царство. И ми благодари, Мъче Благе, че ти действаш с Духа си в нашите дъбове и спасяваш децата ни, спасяваш дъбовете ни за слава на твоето. Благодаря ти. Сега да се моли, Мъче Благе, за нуждите на твоите свети. Ти знаеш по-добре в сърцата какво имаме, а ти знаеш и това, което е увредено в нашите дела, защото често пъти ни не ще да изповядаме всичко, защото смятаме, че много малко, много нещожда, но ни знаем от думите, словото на твоя възлюбен син, че ти се грижиш и за най-малките нужди на твоите свети. Но толкова казва твоя възлюбен син, че косъм от главата ми не пада. А това е сестра на твоя грижа, израз на твоята безгранична баща любов. И с това ти се молим да прегледаш сърцата ни, да прегледаш умовете ни, да прегледаш телата ни. И всичко това, което е увредено, и ти се молим. И в твоя възлюбен син, ти да го изцериш съвършено и да го възстановиш, защото ти ни казваш словото си, чрез твоят пророк, че в неговите рани ние сме изцелени. Затова ти се молим да премахваш главоболие, повреда в очи, в уши, в гърло, в гърдите, Отче Благи, в дробовете, черни дробове. Молим ти се всичко това, което от главата до петите увредено в нашите власти. Ти да го възстановиш, да го изцелиш и да се прославиш в живота ни, в телата ни, да изявим това чудно изцеление чрез вяра в Господа Исус Христос. Молите си за това дете, което беше така, ти знаеш какво е състоянието, но ни го оставяме пред твой благодатен престол и оставяме пред твой благодатен престол всички тези, които са искали да ги помнят в нашите молитви, да се молим за тяхното спасение и изцеление, ние ги оставяме и ти се молим, Отче Благи, да действа със силата Духа си. Господ Исусе, прости своята проводила десница, докосни се до всеки един от нас, докосни се до тези, които са искали да ги помни в нашите молитви, нека ти се усетят силата, която излиза от тебе, сила, която ги спасява, сила, която ги изцелява, сила, която ги въвежда в вечния живот. Това е твоето обещание, Господ Исусе. И ти благодарим, че ти върши всичко това. Благодарим ти, че даваш възможност да заставаме пред твоя благодатен престол, да се застъпваме за твоите свети. Това е голямата привилегия, която даваш всеки, на всеки един от нас. И ти се молим, Отче Благи, да благословиш тези, които са в нужда, да благословиш съседите ни, да имат хорошовете, говорим на сърцата, откриваме истината, че Исус Христос е спасителите душите, а не давай твоята мъдрост, нашето говорене, нашето общуване с тях, да бъде за прослава на твоето име. Молим ти се за децата в нашата страна, Отче Благи. И виждаме, че не са подложени на много давление от нечисти духове, от невярващи хора, от злодейци. И всички искат да бъдат отстранени от вярата в Господ Исус Христос. Това е духът на Антихриста, който владее в нашата страна. Духът на страх. Отче Благи, молим ти се да издадеш твой дух на покаяние. Да излееш духът си в сърцата, да разберем истината, че всичко това, което остава в страната ни, е резултат от грехът, който е вършен в нашата страна. Защото ние сме човеци, люди, които са растали в невежество, в незнание, люди, които не познават Господ Исус Христос, люди, които вършат разни ритуали, които нямат нищо общо с Господ Исус Христос, люди, които пазят разни забрани, които нямат нищо общо с вярата в Господ Исус Христос. Люди, които са раснали в невежество, люди, които са били и се заблуждавани, люди, които са произвеждали и продължават да произвеждат оръжие, с което се пролива кръв.
Люди, които сме преследвали Твоите светини, люди, които сме разрушавали Твоите домове, люди, които са злословили Твоето име, люди, които са проливали кръв и продължават да проливат кръв. И всичко това е грехът на народа, наши благи. Но ни вярваме, знаем, това е истината, че Господ Исус Христос умре за греховете на целия свят. Той понесе грехът и на нашия народ. Молите се, молим да въздействи с силата на Духа си, да приема тази истина, да ни откриеш силата на Духа си, за да изповядаме грехът си и да настъпват наистина освежителни времена за нашия народ. Господи Исусе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част от този народ. И затова ние се застъпваме за Него. Ние желаем Негото спасение. Ние желаем Той да бъде освободен от този дух на Антихриста и този дух на неверие. И да възтържествува Твоята правда. Молите се да отмахнеш всички тези люди, които пречат, които спъват развоя на Твоята църква и на Твоето благовестие в нашата страна. Люди, които са лицемери, люди, които по свое желание са станали причина за да се изложи, да се похули Твоето име, Татко Святи. И съжаляваме за всичко това. И се молим такива люди да ги върнеш отново при себе си. Да ги изобличиш за грях, за правда и за съд. Това е дух, който действа в тази страна. И ние точно това искаме. Да изобличиш човеците за грях, да осъзнаят своето грешно състояние и да се обърнат към тези. Благодаря ти, че ни действаш с духа си. Но не ти се молим да пази страната ни това възмездие на грехът, защото ти не търпиш грехът. Ти ще да се очисти всичко. Но ти се молим да проявиш своята милост, своята благодат към тези люди, които не познават истината. Но ти се молим да устраним всички онези, които са били и са действали и в църквите, и по амвоните, навсякъде, да се злослови името на Господ Исус Христос, че тяхното поведение и техният живот. Отче благи, молите се заради Господ Исус Христос. Молите се да благословиш любите, които пристигат в нашата страна, подгонени от войната. Татко Свети, отвори сърцата ни, за да изявим Твоята любов към техните нужди. Ти даваш един шанс на нашия народ да изявим Твоята благодат, да изявим Твоята любов чрез вяра в Господ Исус Христос. Молите се да благословиш вярващите, които са в Сирия, Татко Благи, тайна на Твоя църква, които устяват Твоите сили, но те са в притеснение. Затова не ми се молим да действи с Твоята благодат, да изпълни сърцата им със мир. Молим се за всички, които са в изпитание, гонение, в лишение, затвори и изтезавни има за Твоето Слово, за свидетелството на Господ Исус Христос. И сега ти се молим да благословиш всички тези, които разтасят Твоето Слово, придружавай го с силата Духа си, за да извършва волята, да се спасява човешките души. А те трябва да чуят Твоето Слово и затова ти се молим Твоята закрила, Твоята благодат да бъде върху тези, които разпространяват Твоето Слово. Молите се за брат Петър, не знам къде, но ти го придружава с Твоето Духа си и там, където е да бъде за благословение на Твоите люди. Благодарим ти за всичко. Оставяме всичко в Твоята мощна деца и свърче благи. Молим заради Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който ни учи, когато ме събрани всички заедно, да се обръщаме към Теб и да Ти казваме: Отче наш, който си на небеса, да се святи волята Твоя, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насущен
изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярно, един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Първородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единно съжден с Отца, който е от всички останало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Святого и Ева Мария и стана човек и вераспна за нас предвъзлоген Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе в Сестрата и се вилува с Отца и пак ще дойде в слава да цели живи и мъртви и царството му ще има край и на Господа Господа животворящия който от Отца изхожда и като се поклане и го слави наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една святна, вселенска и апостолска църква, изповядвам за отрешение, за опрощаване на живота, и заедно с движението на мъртвите и живота в бъдеще.